Сандрино! Какво правиш тук? Най-накрая да ви от по-добрия родител. Тати, аз си пожелах мама да се върне за Коледа и тя се върна за мен. Аз всичко, което искаме да се върне мама. Скапаните коледни пожелания! Поставите. Ма чакай си, имаме Не, с важен майка въпрос. ми имаме важен разговор. Шапката ли си скъсах заради тебе? Айде бе, ще купим Мале. Мамо, млякото къде е? Ето го на масата. Мляко! Не го пипайте, сигурно се! Ставайте от това мляко! Съм виждала мляко от 5 години. Абе, остави от това мляко за 5 години! Сигурно се е пресекло за 5 години! Скапаното мляко! Може като се пресекал как се Толкова бързо порастват. Мисля, че трябва да поговорим. Сядай на масата. Александрина, какво правиш тук? А какво правя тук? Дойдох да си видя децата. 5 години по-късно. Ти ме беше заключил в мазето. Кога ще си го признаеш това? Моля! Кога ще си го признаеш това, че просто искаш да се правиш на по-добрия родител? Не! Кога ще им го признаеш? Не, ти отидеш за мляко преди 5 години и не се върна. Аз отидох, купих млякото и ти ме заключи в мазето. Да не се беше връщала. Така добре си изкарвахме без теб. Да, виждам. Затова ми се радваха повече, отколкото на теб. От тук нататък аз поемам децата. Добре, обясни ми за какво още си тук? Защо се появяваш на Коледа? На Коледа! Нека да запазим добрия тон, да дадем подаръците на децата и да мине много прекрасно и спокойно нашата Коледа. Какво искаш да се държиме фалшиво пред децата? Така ли? Всичко е наред, така ли? Да, влизай в роля. Ще го направя само в името на децата, да знаеш. След нова година изчезваш. Ти изчезваш, къщата е моя. Ще видим. Ето там съм подготвила едни много хубави подаръци. Поне някой е подготвил подаръци за тях, защото ми пука. Добре, викай ги. Мале, тая е подготвила подаръци, аз нямам подаръци. Добре, че ми е оставал някакъв скапан дядо Коледа от миналата година. Хайде, деца! Подготвили сме ви много коледни изненади. Надявам се една от изненадите да ти да си тук вече. Моля? Мале, Анди седна на земята. Мисля, че на нищо не си ги възпитал през това време. Не, дъщеря ми е такава добричка, миличкото. Елате тук като сплотено семейство да бъдеме поне веднъж. Аз искам да седна до мама. Не знам от 5 години, мамо. От 5 години ме Какво си направил? Може ли да не манипулираш детето тук насаме, а? Нека се събереме заедно. Той се държи изключително неадекватно с всичките си деца. 5 години насам, мамо. Линче, ма ти си ми любимото детенце, знаеш, че колко много те обичам. Да, но тати, това семейство е корумпирано и ти го знаеш! Еми, хайде да играем Brawl Stars. Разбрах, че излизал новия герой Гъс Бъс. А ние сме болни и трябва да си ходим. Аз тихо. Вие моите момчета сте болни от олигофрения. Ейте едно мляко и ще се оздрави. От кой ли сме? Не, пийте лава, бе. Лава Everywhere! Това ми е любимата напитка Ало. на мен. Лопай, ей ти шапка. Чакай, бе. Имам и шапка и лава. Ма Коледа още не е дошла, какво правиш, ще разлигавиш деца. Какво е това, бе? Шапки! Подаръци. Не ми стана голямата глава, но шапки! Да, За всички от сърце. О, скуби О, мъгъй, кеш зелено, мамо, ти знаеш какво харесва, бе. Ето, един намръщен гринч. Аз искам гринча! Ето, за мен съм си взела такъв хубав червен. Чакай, бе, на мен за какво си ми взела то зеленяш, такъв то гринч. Ми прилича на тебе, между другото, такова намръщено зелено. Няма шанс да го облека тоя парцал. Деца, имате коледни календари. Пепа, прасето! Кой е това? Дай ми пепа! Каква пепа? Дай ми пепа на мен! Пепа е моя! Не искам без патрул! Дай ми пепа! Пепа! Виждаш ли какво направих със семейството ни, бе? Разлигай децата, полудяха! Има един чевал. Да, знаеш ли за какво е? За да те сложа в него и да те изпърля от това семейство! Ела тук! Нямате горе около масата! Тя ми писай Повери без му детето на какво прилича? На мальчишкото от Нотърдам! Какъв е това половер, дет си му взела? Погледни го, че прилича на изгърбен олигофрен! А ти? Какво е това? Каква е тази конюшня, бе? Пани ми го, тати! Конюшня е всичко, бе! Какво е това? Това е пепа! Абе, Пепа, баща ли ще ви води на прасе да видите как колят прасете на селото? Пепата на детето, бе! Пепата!
Да си ги отворим! Ден едно отворен вече. Я да видим. Това е Мамо, защо ми яде шоколада? Майка ми изяде шоколада. Деца, само искам да... Деца, Не, оставете ме! Деца, успокойте се! Успокойте се, деца, баща ми е помислил за вас! Майка ми подари някакви плюнки шоколад в кутия. Обаче аз имам Дедо Коледовци. Ето Дедо Коледовци за всички. Качествен шоколад! А, така. Едно кило Дедо Коледа. То пише, че това е си стекал срок от 2022. Моето момче, не чети. Ти кога се научи да четеш, бе? Ето затова не е хубаво да си грамотен. Добре. И тъй като сте любимите ми трима бастуни, съм ви взел и бастунчета. Ето, това е щупения на брат ти. Какво? Ето за тебе. Защо? И за тебе щупен. Защо вътрешната картинка е на Великденския заек? Верно ли щупим чингелчето на сестра си, бе, смутаняк? Да, защото... Аз ще ям шоколада. Да сме щупени всички, за да сме едно хубаво щупено семейство. Моето момче, искаш ли ти да станеш да погледнеш всички да те видят колко си щупен? Стани да те видят хората, че приличаш на гарбушкото отново. Погледни се, бе! Ти гледал ли си 300, бе, моето момче? Приличаш на ония изгърбения от 300. Погледни се, путаняк. После дете. Кой се, Анди? Що стана? Удари дете! Защо го удари? Защо удари детето? Не съм го ударил. Защо удари детето? Сигурно си е бръкнал в окото с чингелчето. Цял живот ги гледаме тези деца! Ти ли, бе? Да! Особено последните 5 години, така ги гледаш. Сигурно на снимки на телефона ли ги гледаш? Къде ги гледаш? Не можах да ги гледам заради теб! Защото ме заключи в тъмното мазе! Ти ме удрях, защото ще ти откърта главата, разбираш? Ето! Насилие над жени! Над жени, ти това жена си, бе, ти не си човек. Айде, млъкнете, млъкни, бе, млъкни. Ами да ги удръш децата! Кажи ми за какво ми го купи това буклук, бе, за какво ми е това? Гринч, Ми да ти гринч. отива на тебе, че и ти си един буклук. Дайте се снимаме на елхата. Да се снимаме на елхата. Защо, бе? Ще се снимаме Хайде на всички! елхата. Абе, моето момиче, какво ще се нагъзила като такова? Айде, това не е културно така да се дупиш, бе, айде ставай. Това ли се учат в първи клас, бе? Това ли се учат в сървите? Ма погледни как се на такова... Слушай си коледния пуловер и спри да На ходиш! тирилянкава се като такова, Спри да гледай. ходиш! Айде, те си тук на елхата да се снимаме. На здраве! На здраве! Какво ми показва? Какви са тия пръщи? Аре, реди се на елхата, защото ще ти щупа пръстите, бе. Реди се на елхата. 5 minutes later. Точно така, ето го, бе. Видя ли? Има лице. Преди 5 години. Ще ни снима? Пица! Баба дойде! Не беше бабата, беше просто съседката, която идва за Защо винаги става така, малка му? пред нея Няма съседа абсурд, седи бе, келеш. угол. Айде, бе, добре, айде, дай да се свършва. Кой ни учи на тия неща ли? Да. Ми това е само музиката, дето тата слуша по цял ден. Какви Добър чуби? ден, Какви кафе. неща ги Моля ти се. Ой, шуша, шушана! Тя е Шушана! Моя е Абе, аз единствено слушам Моцарт и Бетовен. Айде се реди маскапа на телка, бе. Шушана коя е? С Шушана ли ме замени? Шана, не, с насрана, заминай към елхата. Мамо, искам да ти кажа, че тате не те замени, защото примерно съседката постоянно идваше в нас, но той каза, че тя не му носи същите емоции, които му носиш ти. Моето момче млъкни, нека да имаме хубава кола. Моля? Аз ще защита Не тата. трябваше ли? Баба дойде с саламите! Това е съседката! Съседката ли е това? Мале съсед. Ами не беше баба, беше чичкото от долните етажи, който мама канеше тука преди. Каза, че Ой, я е не. подушил. Беше много странен. Каза, този парфюм не мога да го сбъркам. Да, това е съседа, който му отключи от мазето. Между другото, забравя да ти кажа, че съседката последния път остави това за теб. Какво е това, бе? Какво има? Какви са? Чакай. човечета! Айде да зададеш въпрос. Ето сега ще видим. Айде, Дай айде. само да питам нещо. Тате обича ли съседката? Много ясно. Чакай, я да видя, бе. Пише много ясно. Ето така Не, я обича не съседката. обича, играят на борба, бе. Не виж ли, че се борят, бе. Ай, на борба играят. Ей, така се борихме и със съседката. Тия свещи ми бяха от съседката.
Тия свещи знаеш ли колко бяха специални? Ти си за тоя пуловер, ти си ш**ния Гринч. Ти открадна ш**ната Коледа. Ако не беше замесил топата съседка, Спи да ръкомахаш, ще стане адекватно с липса на координация, концентрация, кондиция и всекакви кътаве! Кроманьонец такъв! Айде да елхата се сняме, деца! Какво правиш, бе? Какво се правиш на отрана мечка, бе? Имаме килим, бе! Стига, моля ви, нека да се стегнем и да направим една хубава коледна фотосесия. Така, ти и твоите ръце в джобовете. Няма да ръкомахаш. Що ще вземаш, чупиш още нещо. Да, плазма я купих преди 3 години. Със съсед... Гледам Netflix. Да, бе, гледам турски сериали. Айде. Ето ме за снимка, съм готов. Ще идва ли някой или не? Хайде, деца, елате за коледни снимки. Спокойно, милички. Не се страхуй. Не, че аз тебе те обичам много, майка ти е малко неадекватна. Остави. Всички да направим смешни физиономии. Гардероб ме крие. Една, Направи го. 2, 3, зелен. Добре, че спасих елхата и Коледата. Искате да си направим просто една нормална снимка и там пред камината и да се приключи. А ти, Камина, кога ще направиш истинска? А ти кога ще направиш истински дом и истинско семейство? Буква и заставя да се снима. Те се карат, защото не са се виждали от много години, но всъщност просто се и мразят. Мамо, много ми е топло за този пуловер вече. Много ясно, че ще е топло. Скапания пуловер, дето ти е подарила майка. Хайде, нека всички да се прегърнем. Нека всички да се прегърнем и да направим усмивки. Зелен. Кек ти грозния пуловер. Топло ми е, тати, и той бот. Така, деца, сега имам коледни подаръци за вас. Или по-скоро имена, които трябва да си изтеглите и да видим. Имена, аз Какво? обичам да пиша това на... Защо я разбрах? Какъв то буркан, бе? Това е като коледна игра. Изтегляте си и виждате на кой ще подарявате. Това та тъпня на младите Секрет Санта ли е? Мръдни пъти само ти, младни. И чакаме ли кой сме Ма за изтеглили? мен не ми остана листче. Дай ми листчето! Не! Изплюй го веднага. Тя го изяде! Ето ти моето, аз ти давам Аз моето. ще взема това дей, йоу. И аз изтеглих себе си. Между другото и аз бях изтеглил себе си, но го дадох на Анди. Бати, тъпата, Ще ги смени. тъпата игра, не. Сега какво му е Сега тайното? стъпканото е на мене. Не беше ли идеята това да е таен Вече скапа аз дядо? изтеглих Лина. Аз имам Анди. Защо си казвате кого имате? Това е Секрет Санта между... Ма тази никой не ви обясни концепцията на тази игра. Еми така е! Чаках да го направи майка ми, ама тя не може да върже 2 и 2! Хайде пак да теглим, защото хайде явно е пак. проблем за тате. Хайде пак да теглим, добре. Аз искам Така, дай Андра. На мен ми се падна тати. Но ми се падна мен пак. Така, добре, трети път за щастие. Бах ти, тъпата Коледа. Сега вие трябва да отидете и да купите подарък на всеки, на който ви се е паднал и... Нямаме пари! Ще вземете картата на майка ми. Тя за 5 години е дала пари само за едно мляко. Колко пари си да? Не, за 5 години бая имаш да наваксваш. Едно мляко дошла и купила. Айде! Айде пътеките! Айде пътеките! Ще стане Айде пътеките! Кой значи ми да не пари? Давайте парите! Айде! Отивайте да снимате! И да помните, че баща ви е дал пари, а не майка ви! Хе-хе! Ами се моля те. Защо трябваше да се карам пред децата? Твоята скапа на Секрет Санта щеше за абсолютно нищо, ако аз не им бях дал пари. Как щяха си купат подаръци, а? Казахме, че ще сме спокойни. Как да съм спокоен? И ти нямаше да си спокоен, ако трябваше да даваш само пари. 5 години аз плащам сметките. Ти какво плати? Едно мляко. Плащах тока в мазето. 15 minutes later. Моят таен дядо Коледа е за Анди. Избрах нещо, което се надявам да ти хареса, защото струваше много пари, 3 лева. Клеопатра! Шук! И трябва да струшиш пирамидата и да видиш какви награди има вътре. Да бе! Чакай! Не ми пипай подаръка, това е за теб! Трябва да сложа пирамидката ето тук. И сега трябва да я струшиш, давай. Това не е достатъчно. Какво правиш? Не, моето момче, не! Седи! Не, имаш чукчеве, олигофрен! Стига, че Клеопатра получи мозъчно сътресение вътре! Да, какви деца ми се паднаха. Може ли да спреш да се оплакваш от семейството? Ти разбираш ли, че последните 5 години никва те е мало, бе? Какво се оплакваш, бе? Малко да наваксаш семейната идилия! Али казахме, че ще сме спокойни, моля. Добре, сега докато изчакаме да се натисне тази умряла пирамида, аз искам да подаря. Тази умряла
цяла пирамида, още не е какво. Изчакай си твоя ред, бе, моето момиче. Ето ще стане. Внимай с масата, бе. Тя ли е на съседката? Не, ама съседката е била на масата. Нищо! Казвам, че сме пили кафе на масата. Това сме правили на масата. Искам сега да подаря моят подарък. За мене ли е? Тебе. Уоо! Едно опаковано със същата хартия. Анди, виж, е там, виж. Чукай, Ела да седнеш да добре. Сядай вече се заповядай. Уоо! Не бяха! ти беше пранкнат! Да ти дойде малко откъл, нема ги гледаш само тия Анди студио как се пранкват и те на малко да те пранкне нека. Тате, какво това там? Виж! Не, виж, трябва да станеш, високо е. Какво е? Айде чай си на място и да довършим скапаната пирамида. И тати се назра. Най-хубавият подарък. И кой друг ми си е дал подаръка? Ето го моят подарък. Ти да си купил гюле, бе. Аз имам много голяма мисъл в него, аз трябваше да порям на... Нямаш голяма мисъл, да си вложил голяма мисъл. Той няма никаква мисъл. В училище не би ли учат как да се изразяват, а? Добре, дайте ми подаръка. Моят подарък е за Лина, защото при един месец подарих на най-добрия си приятел една игра и тя каза, че иска същата. Мале, това е много тъпо, сестра ми не обича видеоигри. Тия скапани аркадни машини бяха модерни, когато аз бях млад. Не бе, яко е. Тази е Ето, преносима. знам, че... Не са зъби, бе! Я го изплюй го веднага. Ти го яш. Тя е преносима аркадна машина. Да, преносима, мога да пренесеш до Не са по-хотела. зъби, бе! А ти, някой обиждаш ли те като пренасиш съседката до леглото, а? Моля? Ти докъде си пренасил? На масата, на леглото? Тати, трябват ми батерии. Защо ме няма 5 години, ма как да ми... Тати, трябват ми батерии за това. Дай батерии на детето, моля те, направи нещо смислено с това. Поискай от съседката долу. Може стана па и да бетон. поискам. Шо аз да ида за батерии да не се върна 5 години, а? Ела ми се. Ето ти батерии, моето. Клеопатра! Клеопатра! Клеопатра е верно! Ио, каква е мазна. Дай да го измия, бе. Ето ти батерии. Ма трябва ми е такова за отверчица малка. Ей, Даниеле, я дай отверка, бе. Кажи бе, Юрдек! Кучубра! Ето, измих скапания фараон. Това е Клеопатра. Радвайте му се. Ето. Тати, трябва ми ето такава малка отверка. Трябва ни отвертка. Знаеш ли кой ще ти даде отверка, моето момче? Съседката. Не, майка ти, защото съм сигурен, че знае къде е. Айде, къде е отверката, а? Да, опитвах се да избягам от мазето. Не, майка ми има психически проблеми, ние дори нямаме мазе. Предлагам да си направим един коледен челендж, защото баща ми е купил коледни пъзели. О, колко хубав ден, толкова се радвам, че не трябва да настъпвам ни... Моето момче, имам чувството, че с всяко едно кило, което качваш, ставаш едно кило по-тъп. Това е твоя пъзъл с нежният. Ей, стига! Какво стига? Там! Пречиш ми. Уташ. На мен ми е трудно да съм в тази позиция, защото са ме родили секат, ще седна на футьола. На всеки му разваляме пъзела. Ма тата, то беше нареден. Точно така, той е нареден, за да го видиш как изглежда. Сега Аз вече не даже знам. не запомних картинката. Ами съжалявам, ще я провериш в интернет, моето момче. Това е твоя пъзел. Това е на кака ти пъзела. Ела бе. Трудно ми е да седа там. Ела, моето. Аз съм. Ето тук масичка ще имаш. Ти ще имаш. Ела тук от тази страна. От тази страна. Юрдек. Ето тук ще дадеш това пъзел. За да... Прещи да всички да викаш като името на любовницата ти. Не е развален моят пъзел! Ела да го развалиш! Развалих ти пъзела! Муньо! Който първи си нареди пъзела, ще получи много пари от баща ви. Александрина, виждам те, че се чуеш какво да правиш. Ай, взимай тази точилка, заминай в кухнята, правиш питка за Коледа. Айде, заминай! Да заминай да правиш питка за... Знаеш съседката, каква питка правиш? О, как обичах да я меша с нея. Намеса тебе с една. Намеса тебе, а? Айде, деца, не пъзела, ние с майка ви си играем на гонени. Мале, те се обичат наистина. Не мога да повярвам, че мама се върна. Това е най-щастливият ден в живота ми. Ти си го пожела, аз исках мир по света, но не се получи. Мраза това се ме. Ако знаеш със съседката как си играехме на котка и мишка. Сега ще се играеш с пчелката! Да не казвам къде си тя намра! Ти! Знаеш, ще ти помогна на теб. Но ти го разваляш! Това забравих. Ето луната, ето е луната, ето е луната. Ето. Елена, ето го, Елена. Почти като съседката Елена. Ма не махни, бе! Коя е Лена? За Рудо говоря за Елена. Аха. Гота съм! Айде! Браво, Дени! Ти печелиш турбата с парите на тате. Айде! Турбата с парите е за мене! Не е честно!
получиш награда. Да! Затвори очичките. Голямата турба с пари. Сви малко, че не е чак толкова голяма. Айде. Ало! Я не бъди селска пръчка. Ето мой Томче. Оп! Как може да си толкова скрънзав? Какво е това, Нямам да. Какво е, бе? Турба с пари. Какво е това, бе? Турбата с пари на баща ти. Гледай колко жълтици. Пълна кесия. Нали каза турба с пари, бе? Това са ли пари, бе, смутаняк? Това са шоколадови бомбони. Ми айде яш и млъкни, бе. То даже не може да се Ама ще отвори. ти даде парички за Коледа. О, сигурно да са. Може би след 5 години. Мога ти купи коледно бастунче. Скари се от тук, че ще Това запея са фалшиви. Гледай, какво са? Това не е истинско злато изобщо. Дърчи, преглощай, бе. Понеже аз съм добър брат, давам на сестра ми. Не, аз ще се офана. Давам на брат ми. И оттати това има вкус на истински пари. Понеже обичам и баща ми, и на него ще му дам шоколадче. Така. Доволни ли сте от подаръците, които получихте? Няма. Не, Не. не. Ами искате ли тогава като едно щастливо семейство да седнем заедно да напишем едно коледно писмо на дядо Коледа, а? Да! Много е тъпа тази Коледа. Камерата! В това е най-тъпата Коледа на света. Получихме тъпи подаръци, защото си купихме тъпи подаръци един на друг, да нямаме пари, сме на 8. Искам хубави подаръци и хубава материална Коледа. Тихо, бе. Най-големия подарък е това, че съм тук. Моля, най-големия подарък го получихме преди 5 години, като си тръгна. Липсвах ли ви? Да. Да. Ето ги душичките ми. Искам дядо Коледа да дойде. Аз напишем писма. Мамо, си за моето коледно чудо. Коледното чудо, че съм се отрекал от това тъпо семейство. Айде да седнем като едно семейство, напишем едно коледно писмо на дядо Коледа. Не мога да му изпрати имейл на дядо Коледа. Не може. Дядо Коледа няма имейл, няма TikTok, няма Viber, няма WhatsApp. SantaClaus@gmail.com беше заето. Някой го е взел, това трябва да е той. Дядо Коледа пише на мама по Фейсбук Казва се Николас. и е от чужбина. С майка ви сега ще донесеме специалното коледно писмо за дядо Коледа и ще напишеме нещо заедно, нали така? Айде, сигурен съм, че ще си прекараме страхотно. В крайна сметка, нали сме заедно като Това семейство? е най-тъпата Коледа на света. Най-гадното семейство и най-лошо. Най-тъпия, ама не го говори. Мразя да си живота. 5 minutes later. Айде, ще се включим ли в писмото, после сте се разложили, бе, търтей! Айде сега всеки да си каже на дядо Коледа какъв подарък иска, имате право по един подарък да си пожелаете на дядо Коледа. Да, аз искам Ще напиша първо. Първа ще напише Линчето, защото все пак е единственото момиче в това семейство. Ами мисля, че нашето семейство ще бъде много завършено, ако имаме домашно. Не, по-скоро това ще ни довърши като семейство. Тогава ще сме свършили, Айде, бе. моля ви, мокнете. Ами ако си вземеме примерно един голям елен. Елен, Заек е по-хубаво. Аз харесвам зайци по. Аз харесвам заек. Истински? истинско зайче искаш от дядо Коледа домашен любим? Да, и истински. И аз искам истински заек. Пиши заек! Ще пиша сега Пише и кратко г, зайга. И кратко г, и кратко Пиши г. го това, тая ти дай на другите ти брати. Дай сега, дай ми на мене. Аз искам оръжие. Какво оръжие, бе? Искам оръжие за да бъда подготвен за края на това тапо семейство. Искам влак, пилет Билет за влак. за влак, за да се махне от това тъпо семейство. Да, трябваше и аз така да кажа. Нали? Да. И да отидеме при баба. Дай сега да го сложим в Да, сигурен съм, че това писмо ще стигне до дядо Коледа. Без съмнение, с толкова позитивизъм и коледен дух няма как да не намери своя път до Лапландия, нали? Заминава в почтата. Аз отивам към почтата да изпратя коледното писмо. Деца, хайде моля ви, вие вече заспахте на дивана. Отивайте по леглата всички. Дени! Бе. Дей сега как ще го събудя. Всички по леглата веднага. Айде, Линче, давай ти първа като по-голяма. По леглата. А сега, нека ние да спасим Коледата. Поред мен децата много бяха разстроени, като видяха как се караме. Трябва малко да се помирим. Ние нямаме подаръци. Трябва им да купим. Нали написаха писмо? Наистина ли ще купим заек? Ще купим нещо подобно на заек. А влак? Подобно на влак. А на ангел ръжите какво ще ги правим?
подобно на оръжие. И ти предлагам, за да ги зарадваме, да си пречим като дядо Коледа. Ти си лудове. Защо? Отказвам. 2 seconds later. Изглеждам супер нелепо. Перфектен си. Боже, това е толкова нелепо. Какво ли не правя за семейството си? Айде, деца! Коледа е! Айде, подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да паднеш по лице, да тропнем ни хурце. Ох, Боже, живот ли бе да го опишеш? Охо! Айде! Таска по-добра. Ей, деца, бързо! Подаръци ще има за всички. Какво е това, бе? Дядо Коледа! Дядо Коледа! Моето момче, много си ял! Хайде! Дядо Коледа! Сядеш тук, дядо Коледа, имам подарък! Не, подаръци, но първо трябва да изпечем Айде. една коледна песничка. Айде, викай ме по име! Влюбено погледи ме! Я кажи на дядо Коледа ти какво си беше поръчал? Оръжия за ако стане напечено и семейството ми е гадно. Точно това, което си поръчал! Вот Рицарски комплект, моето момче, с гумен щит и гумен меч. Харесва ли ти? No way! Дядо Коледа ме подари оръжия! Йоу! Не, ще убиеш коледната магия и коледната! Качалка. Мен ме е страх от този Ние ще ходим заедно. Айде! Трябва да изпеете една коледна песничка, за да ви даде подаръка. Добре. Ето ги следващите лекета, деца! Колумбия! Искам те да бъдеш само с мен и остани за ден. Чуй ме за малко, погледи в очите, пълни с искрите. Идва новости, ме вкарай го Владо. Само този чичко малко мирише като тати гадно. Ти така миришат всички мъже. Хайде, кажете, деца, на дядо Коледа какво си поръчахте? Аз си поръчах истински заек. Истински заек. Да. Ето го, мърда. Мърда там е. Ето. Ето, моето момиче, за тебе заек. Това е истински заек. Има механика вътре. Правиш. Моля те, Лина, спри да ядеш всичко. Вау! Странен заед. Няма батерии. Аз си пожелах билет за влака, за да се разкарам от това семейство. Точно това, което искаше моето момче. Ето, влак. Какво Ама, как да се качи на това и да отпътувам? О, Много благодаря, наистина страхотно. радвам се, че ти харесва моето момче. Оф, пак ми трябва отвърка! Писали си отвърки! Всеки един коледен подарък! Намериха ми отвърка, коледата ми е спасена. Стига! Ето ви дядо Коледа го язди. Стига! Пъпа Добре. си забрелсите! Деца, вижте, разбирам, че подаръците може би не са това, което очаквате, но най-важното е, че сме заедно на Коледа. Ето, вижте, дори с майка ви ще се прегърне. Те се обичат отново! Хайде, елате за една обща прегръдка. Честита Коледа, деца! Коледа! А вие, приятели, честита Коледа и на вас! Весели празници! И не забравяйте да цените моментите с вашите семейства, защото това е най-важното. Имайте предвид, че всичко, което се случва в тези видеа е актьорска игра. Правим с цел забавление. Дигавим се. Съвсем искрено искаме да ви пожелаем весели празници, да сте живи, да сте здрави и да ви се сбъдват всичките мечти. И се надяваме вашето истинско семейство да е по-яко от нашето фейк семейство. И да не си крещите толкова. Прекарате страхотно празниците, а от нас, приятели, чао! Весели празници! Ей, се абонирайте за канала! Между другото, заека е мега! Между другото, заека си го взимам вкъщи, не знам.